Впрочем, този фестивал, а сега, колеги, за да имаме време, искам да ви представя един много голям български художник, който 68 година живее в Париж, Лъчезар Ушаков се казва той, спре любопитна съдба. Има в момента изложба в галерията под Министерството на културата и сега ще чуете какви интересни неща разказва той. Изложбата е кръстена картини с история. Защо е така? Тук виждаме ни много интересни картини, събрани в изложбата «Картини с история». Картини с история, защото картините покриват един голям период от началото на 60-те до началото до 22-та година. Значи покриват един период от около 60 години. Картините са образи, които трябва да се гледат, трябва да дойдете да видите. Моите картини са фигуративни. Нарочно съм избрал да бъдат много фигуративни, за да бъдат противовес това, което в момента е на мода. Вие сте човек, който повече от по-голяма част от живота си живеете във Франция. Когато сте тук в София и се разхождате по улиците, за какво си мислите? Моята младост, когато съм живял, не съм я познавал добре. Познавал съм центъра на София. Там, където аз живея, мога да откривам неща, които не съм ги знаел преди това. Докато за сметка на това, в Париж познавам всяко повенце и целият си живот фактически съм прекарал там, така се случи. Къде хората са по-усмихнати? А вижте, това зависи от климата на времето, каква е обстановката. Имало е периоди в Париж, хората са били много усмихнати. Аз съм човек, който приема всеки ден като празник и затова избрах Париж, който е един безкраен празник, казваше Хемингуей. Имаше един период, когато хората се веселяха. Париж беше весело да се живее. Това е до така наречения първи петролен удар. Значи това е средата на 70-те години. Значи отдавна хората по-малко се смеят. Освен това населението в Париж демографски се промени. И е много расово, много цветно. Хората в София ги намирам по-усмихнати, може би, днес като цяло. Но аз съм живял в една такава малка среда, привилегирована сигурно на като художествена гимназия, художествена академия, където беше непрекъснато веселие. Вие сте успял човек, със своите произведения сте доказан в цял свят. Как се успява? Аз съм успял за това, че в този свят чужбина, който ви е враждебен, като отидете емигрант, във Франция чужденец не е никак добре приет. Успях в този свят да си изкарвам прехраната с моята професия, което е много трудно, тъй като в Париж има стотици хиляди художника. Човек отива към късмета си, не късмета му идва към него. Трябва да се пребори с всичко. Освен, че е много талантлив художник, изключително интересно е житието, битието на Лъчезар Ушавков. Той наистина е страхотен бухем, между другото е бил истински много, много близък приятел с Висоцки. Истински близък приятел. Mm-hmm. И освен, че е голям художник, между другото неговата сестра Юли знае Лидия Ушавкова, известна флейтистка. Самият той в Париж дълго време си изкарва прехраната и като пее с един руски бард, Константин Казански се казва, той обикалит известните парижки на времето така локали. Шехеразада е единия локал и още един такъв руски локал. Много е интересна изложбата, тече и в момента и наистина в картините художник, освен че лични впечатления влага, много често ти можеш да усетиш духа на времето и наистина картините разказват истории. Не случайно в големите музеи гледаме и до сега картини, по които съдим за времето, епохата, в която са живели художници. Така че разгледайте тази изложба, тя е и тип не е точно ретроспективна, но са събрани значими негови творби. Да, но той понеже спомена, че познава всички павета в Париж. Реално ние пък в България павета ги използваме за модерно изкуство. Там, ако видяхте жълти павета, някаква инсталация, Windsurf я кръщава. Те ги губиха фирмата. Което в Париж не се случва. Но говорим си за изкуство. Искам да ви поканя на едно място, защото много често ме питат хората, добре, къде да срещна нормален мъж или нормална жена, начетен, интелигентен.
активен. Аз сега ще ви кажа. Едно такова място, това е културният дом в Красно село, чието подземни пространства ще бъдат превърнати в сцена за визуално изкуство. Това ще се случи днес в 15 часа. Ще има много артисти от чужбина, като инициативата се казва The Image Generator. Ще има артисти от Нидерландия, Марокко, Китай, България съответно. Идете, отворете си малко сетивата. Вдъхновете си и направете нещо хубаво. Тип перформанс, хепанинг ще има. Утре ще е май, Жоре, защото виж, пише 8 октомври. Ами аз имам информация, че днес в 15 часа ще няма търпение да започне. Може и два дена да отида. Проверете го, мисля, че ще се случва няколко дни. Да. Добре. Майла с мен, защо така? Добре, да. Ти искаш на уиски феста да ходиш. Аз съм тега. Първа култура, уиски след това. Изложба на Ушаков, подземия какви бяха... Подземията в културния дом Красно село. Подземията в Париж. Така, и какво ли още не е? Уиски фест. Просто замислих се как да си подреда програмата. Тежък уикенд ще ти бъде. Вие с Стефан сте отдавна заедно. Мисля, че може да... Аз с Стефан говоря, защо постигаме? Не, мисля, че можеш да... Айде така, да, идвам при теб. Айде сега, скъпо. Днеска много скъпо. Скъпо? Да. Добре, кюфтета.